Здравейте и добре дошли в последната част от нашия проект, където ще ви покажа как да работите с alerts и как да ги хандълвате. Добре, нека да си направим пак по същия начин, да си копираме файла, да си го преименуваме на alerts. Така, влизаме в него. Alerts, така. Verify alert. Това го изтриваме. Така. Този URL ще го смениме на какво? Ще видим след малко. Нека да отидем в Mozilla и ето това е страницата, на която ще работиме. На Junior Testers или на Junior QAs. Кликаме върху нея и ни изкача ето този alert. Добре. Какво виждаме? Че веднъж, що се е появил алърта, предполагам друг път се е случило да имате подобна ситуация. Има алърт и докато не се съгласите и не натиснете OK, нищо по страницата не е активно. Натискаме, аз натискам с левия бутон на мишката, но нищо не се случва, докато не натисна OK. Също така виждаме, че има някакъв меседж тук. Така, иначе дясно копче също не ни дава много, само Copy и Select All. Затова ще си копираме ето този меседж за след малко. Така, и ще натисна OK. И вече страницата ми е активна. Ето виждате, мога да си избирам каквото искам, мога да отивам до други страници, да се логна, да се sign up и така нататък. Добре, нека да се върнем в Visual и да си променим името на страницата, която беше Junior Testers.php. В най-добрия случай просто си копирайте от самия браузър, за да знаете, че нямате никаква грешка. Ако тук липсва една буквичка или символ или каквото и да е, тестът ще ви се чупи, защото просто няма да ви навигира до правилното място, където искате. Добре, ами какво трябва да направим, за да привключим самия браузър към алърта, който е излезнал и да се разправи с него, преди да е продължил към останалите тестове. Има метод, който се нарича driver switch to. Сега, този driver switch to може да се използва за свичване към Windows, Frames или Alerts, който ще използваме в нашия случай. И как се изписва това нещо? Ами последния начин. Driver.switch to тези скобички и ето вижте, даже ни го подсказва Frame, Window, ToString, New Window и в нашия случай ще бъде Alert. Така. И трябва да му прибавиме нашия клас, който в случая е ето този Alert и нека да окръстиме Alert. Така. Ето така. Окей. Така, първата част ни е готова. След това трябва просто да асъртнем, че съобщението, което се появява и това, което очакваме да бъде, ще са еднакви. Как го изписваме това нещо? Ами assert.alert.text запетайка is equal to и как беше съобщението, ето това си окупирах, да е Welcome to Quality Assurance Lab. Окей, още една скобичка и точка и запетая и сме готови. И накрая, щом е намерил този алърт, трябва да продължим с всичко останало, да му кажем да го кликне или в този случай то се нарича Accept. Alert.accept. Ето го. Така. Готово. И това е нашия тест. Мога да го пусна, но той ще се изпълни много бързо, без никакъв слип, ако му сложа. Едва ли ще разберете нещо, но нека да видим дали ще пасне, дали не сме направили някаква грешка. Добре. Отвори страницата, теста мина положително. Нека да сложим няколко sleeps, thread sleep. Така. Така. Ето тук също. Така, нека да го пуснем пак да видим какво се случва.
Отвори страницата, изкочени този алърт, натисна OK и мина. Нека да ги променя на 2000, просто за да имаме малко повече време да видим какво се случва. И можем също така да направим още една проверка, която какво ще гласи, ако всичко това, което сме направили до тук е изпълнено, да ни навигира до тази страница, да се отвори този алърт и да излезне това съобщение, и ако съобщението е вярно, с това, което очакваме да бъде, да натисне Accept и вече цялата страница, както ви показах, ще бъде available, ще бъде, нали, вече можем да работим по нея. Ето. Нали така? Какво правим тук? Навигиране до тази страница, изкача този алърт, след като натиснем OK, страницата вече е available, да си работим по нея. Нали така? Ами нека да кажем защо да ни навигира до About Us, например, до Contact Us, до къде искаме. Ами нека да е до About Us. Как го изписваме това нещо? Връщаме се в Visual, ами по абсолютно същия начин, който сме правили до сега. Driver.findElement by link text. Така. И нека да бъде About Us. Така. И трябва да му дадем .click. Добре. И нека да сложим още веднъж ето това тук, за да видим как се изпълнява. Пускаме теста. Отворени страницата, появи се алърта, натиснаме OK и вече цялата страница беше available за работа и ни прехвърли към страницата About Us. Добре, ами това е последното видео от нашия проект. Надявам се целият проект да ви е бил полезен. Показахме ви как да се навигирате до дадена страница, как да проверявате тази страница, как да работи с text boxes and test fields, с drop-down меню, с drag and drop, с alert. Надявам се, вече познанията ви са по-добри и можете да правите тези основни операции за тестване на Web Apps. Благодаря ви и до скоро!